Загубихте. Затова пък сега си имаме адвокат, който ще обясни всичко. Това, което разбрах е, че Венелин е дал една голяма сума на негов приятел, който е имал затруднения и не е искал да плаща на банки. Плащал е до известно време и след това е приключил. А Венелин е прехвърлил на офшорна фирма, както той се изрази, дълга. Как става това прехвърляне на дълг? Първо да ми обясните как става неплащане на вноски и фалиране на фирма. Да. Значи на първо място прехвърлянето на дълг, доколкото става въпрос за договор за заем, най-често се случва чрез така наречения договор цесия. Това е едно съглашение, с което кредитора прехвърля своето вземане на трето лице. Съответно, то става легитимирано да предявява искове. А този, който трябва да плаща, знае ли, че е прехвърлено на трето лице? По принцип, изискване на закона е той да бъде уведомен. Тоест, този договор произвежда действие от момента, в който длъжника бъде информиран, че вече трето за това лице нещо. Да, абсолютно категорично е така. А може ли да каже, не искам на него да си плащам или няма право длъжника да има претенции? От този момент цесията му е противопоставима, по смисъла на закон. Реално дали кредитор ще прехвърли своето вземане, си изцяло негово решение, изцяло негово право. А ти защо си взел това решение? Това, което каза и редактора ни, Жоро Игнатов.